И здравейте хора, аз съм Марина и в днешния видеоклип ще ви кажа една много тъжна новина. Тъй като имам само един абонат, раздаването няма да може да се осъществи. Защото най-много 10-15 абоната трябва да са, за да се осъществи. Затова този клип ще бъде много кратък. Включих се, за да ви кажа, че ако до 1 юли няма 15 абонирали се, няма да раздавам, защото няма смисъл. А пък ако се абонират 15 абоната, мога и да го направя. И да си оставите Roblox акаунтите там. Това ще е в клипа. Затова тъжни новини. Наистина. Тези още се стоят, но най-вероятно няма да има раздаване. Ако искате, абонирайте се за канала ми, харесайте видеото и споделете с вашите приятели за раздаването. То, между другото, някой може и да получи това, дето много го чака. Но има и една изненада. Която ще направя като благодарност, че сте абонати на нашия канал. Ето, едни от тези мога да вземем. Тогава ще имам Robux и ще ги вземем. Така че, ако искате да направя giveaway, абонирайте се, харесайте видеото и споделете с приятелите си, за да може да подкрепите канала ми. И сега, до скоро!